И здравейте хора, днес ще играем Shuttlegoat PvP и ще ви покажа как да изкарате някакви пари в серверчето. Значи първото, което ви трябва да пишете Jobs Browse. За Browse си виждате професиите. Ето, така. Най-много пари се изкарват от Hunter, Farmer и Digger. Пишете Jobs Join Hunter. Hunter е като гледате мобове и хора. Второ, пишете Jobs Join Farmer. Това е за да видите смисъл, те си изкарат пари като имате ферма за Sugarcane, и Pumpkin, това, тикви. И като чупите ви дава, си дигате скил хербализъм и нали ви дава пари. Просто като пишете Jobs Join Digger. Имате право на 3 професии да влизате. Jobs Join Digger, значи това е за да изкарате пари като копаете пясък, санда и дърта. Ето виждате колко пари има в момента. 26 925 пари и сега гледате като чупя, като копая нали санда. Нещо бъде тук. Също така се дигате скил на Excavation и ви дава Glowstone и на по-голям скил може да ви даде ценни руди, диаманти и други работи. Така, колко пари имах, ето, виждате. Сега още можете да изкопая, да видим колко пари спомням аз сега. Може да си фармите цял ден, цяла нощ, каквото искате. Така вдигате скила, дава ви пари, също така, това е най-важното. За тия, които нямат пари, показвам ви, ето. Копаете, намирате се пустиня или някаква гора пълна с дърт, копаете си я и си изкарайте пари. Сега виждате колко пари имам, 28 228 пари. Това като цяло е за тия професии. И така да се изкарат най-много пари. И да хора, това беше от мен. Надявам се този клип да ви е помогнал и да ви е харесал. Ако и така, моля, харесайте го и пишете в коментарите дали съм ви помогнал с нещо и ако искате, може да се абонирате за мен. Чао, чао!